Това е гараж, предаването за българска музика. С удоволствие казвам добър вечер на група X-Ray. Здравейте, момчета. Здрасти. Ще се представите ли? Да, аз се казвам Веселин Кирев, вокал съм на групата. Аз съм Николай Николов и съм гадуар. Много интересна комбинация, след малко ще говорим за това. Кои са другите в X-Ray? Другите са Николай Димитров китара, Мариан Живков барабани и Симеон Германов, известен като Дедо Мони, който в много други проекти участва. Той ни е басист в случая. Дедо Мони, той не е ли отскоро? Да, той е от, може би, 3 години сме с него. Да, сравнително скоро. А от колко време съществува групата? Ами, вече на доста преклонна възраст. 26-та година, значи 18 години. 18-та година. Имате един, нали, един албум издаден. Един албум издаден. Албума, да. Окей, който излиза кога? 2019-та. Така голяма разлика между първо между звученето и 5 години между двете продукции. И всъщност личи тази разлика е в полза на новите неща. Не казвам, не коментирам композиторски способности или такива неща, но просто някакси изведнъж е станало доста по-сериозно всичко и звучи по-сериозно. Добре, албум издаден през 2019-та, тогава сте били четирима, най-вероятно, или? Тогава с нас беше Мирослав Гайдарски, пак басист. А той е бил басист. Да. Предишни проекти назад във времето, или това ви е основната група? Другите колеги имат разни, на мен лично ми е основната и единствена. Ти ли си човека, който подава нещата, подава музиката? Ами, в общи линии с китариста пишем музиката основно и текстовете, останалите помагат с аранжиментите и така, опитваме се да е общ, нали, подхода, всеки да дава по нещо. Как решава една, да кажем в общия смисъл, рок-група да вкара гдук в звучението си? То, аз мислих, то или е толкова пренаситен човек от всичко, което чува, нали, и му звучи, нали, изхабено, скучно, чувано вече. Или пък е някакво голямо приятелство или комбинация от двете, или пък нещо съвсем различно. Тя гадулката тръгна от самото начало. Именно приятелството, което засегна ти преди малко, е между мене и Весо. Сме тръгнали от един ансамбъл, каза се Извърче. Той беше гадулар. Даже на някои от парчетата той свири гадулката. Оттам тръгна, от приятелството. Намерихме се с Ники Димитров и от самото начало си е гадулката. Постепенно вече си навлиза в аранжименти, както на кавери, така и на авторски. Вече на 100% си е на авторските. Да, стои си доста органично. На места даже ми струва, че е дублирана все едно. Или пък може би повечето пъти е дублирана, или просто тя си свири така. Ми, може би си от нея си някой ефект. А, да. Тя гадулката е с 13 струни, така ли беше? Или те са различни? Те са, да, много различни. Моята е с 14, значи 3 основни, 11 подгласника, но като цяло се срещат всякакви концепции, но 3 са основните струни, на които се свири. А те са различни струни, зависимост от региона, ли това като гайдите? Не, или? Не. Вариацията е при подгласниците, които добавят един ambience, такъв малко room, реверберация. А те само вибрират, не се свири реално тях. Да, хроматично са настроени. Да. Той има ли такава настройка, както при гайдите, фа, сол, ре? Не, тя си е хроматична и вече всеки си свири. И на гайда тръгнах да свира от скоро, така че. На каква гайда? Каба. На Кабара Родовска, да. Аз съм от Родопите. Добре, момчета, представяме съвсем нов сингъл. Ще чуем най-вероятно и някое парче от дебютния ви албум. Парчето е Върни се при мен, да го чуем и с това ще го коментираме. Става ли? Добре, това са... И всъщност, да. Съвсем в вашия ефир го представяме парчето. За първ път ще го чуят слушатели. Това е предпремиерно, да, даже. Предпремиерно, да. Така. Добре, това са X-Ray. Слушаме Върни се при мен. Замина вятър.
замина ятото. Но аз с тях не отлетя. Не ми ги отнемай, не ми ги отнемай. Не те ги заменя за есенен ден. Отнемай, не ми ги отнемай. Изтриха се чувствата, изтриха и мен. Изтриха и мен. Замина всичко и остана спомена. Сърцето е ранено, обречено да спре. Останах само, но гледах полета. А е толкова красиво, но е толкова леч. Не ми ги отнемай, не ми ги отнемай. Това е гараж, предаването за българска музика. Чухме X-Ray с парчето им Върни се при мен. За гадулката си говорихме извън ефир. Супер звучи, супер органично звучи в цялото парче. Това е новата продукция на X-Ray. Чухме парчето предпремиерно. Всъщност то ще има официално представене на този петък. Къде този ще бъде събитието? В клуб On The Rocks. На улица 6 септември, номер 8, от 9 часа.
Всеки, който има желание, ще се радваме да види вече и клипа. Всъщност, да, всъщност там ще прожектирате за първи път клип. Кой е режисьор на видеото? Велико Карачивиев се казва режисьор и оператор. Той е известен от два документални филма, които нашумяха и получиха награди на Банско филмфест. Норд е единия и Прегръдката на Хималайте се казва втория. Но не е правил видеопродукции за музиканти или? Ами всъщност с него направихме нашето първо видео на парчето Песен за живота преди близо 10 години и сега това е втория ни проект. Може би още видеа има, но просто от сега не мога да се сетя. Тизъри сте пускали, виждам на ваша страница за видеото. Това означава, че парчето е снимано на морето, нали така? Да. Морско. Три локации го снимахме. Едното е Побитите камъни, Арката на Тюленово и скалите и Плажа на Крапец. Такова е. Имахте ли актьорски задачи? Силно казано. Силно казано, но колкото можахме, се постарахме. Добре, ходили сте в това място On The Rocks? То преди беше... Забрах. Аз съм ходил в стария му вариант. Той доскоро съществуваше по друго име. Но в On The Rocks не съм ходил, доколкото знам, са направили по-голяма сцена и са направили по-голямо пространство за музикантите. Да, така изглежда. Не сме, това ще ни бъде първото свирене там. Mm-hmm. Добре, а музикалната продукция къде е работена? В Балканджи студио я направихме. Ма с кой? С Симо. Ага, Симо, не го знам. Той може би от чираците на... И той пак е от Балканджи. А, пак е от Балканджи. Групата, но той е всъщност гадуларя, мисля, че на... Не знам още на нещо друго дали свири, но... И той също е гадуар. Добре, да чуем някои от парчетата от албума Окей. Може да чуем две, според мен, като второто може да е бонус трака на Уи. Той е малко drum and bass. Да, знам, че drum and bass. Да, още... или не искате... Не, няма проблем. На нас не е проблем. Добре, да чуем нещо с гадулка, повече гадулка на сън. Окей, става ли? Да. Добре, това са X-Ray. Мигом своите крила
Гараж, предаването за българска музика. При мен са X-Ray. Представихме отдеве новото им парче. Върни се при мен, се казва парчето. Сега чухме парче от техния дебютен албум. Името на песента е На сън. Споменахте преди малко, че свирите доста често. На какви места обикновено? По-камерни ли? За преди, може би, по-камерни, заради кахона сега? Или също обратното? Ами, по принцип в по-камерни свирихме, барове, такива заведения, но сме свирили на големи сцени, даже повече в чужбина, на фестивали в Полша, в Румъния имахме... На какъв тип фестивали ви канят? Едното беше в Любачов, което по европейски проект, в който бяхме заедно с италианска, чешка, латвийска и полска група. Направихме заедно една песен и всяка група си изпълняваше и на живо нещата. След това ни каниха още две години отново да свириме на различни техни празници, да го наречеме. След това в Сато Маре в Румъния пак две години свирихме на техния фестивал, който е Street Music, но имат и големи сцени, и по-малки, и камерни, т.е. да, разнообразно. Добре, имате един албум, но правите, предполагам, по-дълги сетове. Споменахте преди малко, че правите кавери. Тук са какви неща каварирате? И всякакви. Не се ограничаваме. Имаме включително от Рамштайн до Заблело ми агънце. И Iron Maiden до примерно Fool's Garden, Depeche Mode и абсолютно всякакви. Не се ограничаваме в... И BG Folklor в тази... Да. Аз го казвам не с ирония, смисъл с... Да. Цялата сериозно казах Заблело ми агънце, защото... Ергендеда, примерно. Ергендеда. Да, добре. Правиме с Iron Maiden. Да. Та, нали, Бруса го изпрят тук в София, като беше. Добре, след представенето в On The Rocks в петък, какво предстои на групата? Извън фирма споменахте, че работите по втори албум. Ами, надяваме се до края на годината да го приключим и да го представим. Това ни е сега основния фокус. Иначе още клипове. На 24-ти ще бъдем този месец в Q-Bar Враца, 24 февруари. След това на 30 март ще бъдем в Art Hotel 158 в София. И така, и клубни участия. И продължаваме. Q-Bar във Враца, там сами ли ще свирите? Да. Добре. Не, очудвам се, че във Враца. Враца, той е много хубав клуб, който хората с любов и желание аз го знам развиват, от тези от Doctors Go Go Band. Там се виждам, че свирят и от там знам за това място. Предполагам, преди излезе албума, ще пуснете още някой сингъл. Да. Добре, албума, който сте издали, той ще се... Той продава ли се някъде? По участия основно. На диск. Не по платформите. Да, по платформите. Скоро ще може да го чуят в YouTube. Към новия албум по-грижливи стопани ли ще бъдете? Ще го пуснете ли по платформите? Той парчето е доста радио това, честно. Върни се при мен, много яко парче според мен и си заслужава по-сериозно отношение. Добре, ще си го вземеме така предвиди. На рам. Да. Добре, нещо пропускам ли, което е важно за групата към момента? Ами, това, което може да кажем е, че още една наша песен, ако някога... Щях да ви питам казва, за това. Тя спечели през 2022 година награда от фондацията на Джон Ленън. Там в журито бяха Фли и от Red Hot Chili Peppers, Шон Пол, мисля, че беше друг известен изпълнител, и там стигна до финала на World Music категорията, защото там има в това парче и Гадулка, и Гайда, въобще много голяма мешалица. Искате ли, можем с него да завършим? Можем да го пуснем, да. Добре, най-добре така, да. Така и така се разприказахме за него. Добре. Ами, благодаря ви за това гостуване. Като имате нова продукция, пак ще се чуем. Надявам се. И ние благодарим. Поздрави на другите. Завършваме с Ако някога, това са X-Ray. Чао и успех. Чао. В петък.
Вятърът, който вън носи се снежества и златен еле. Аз не съм супергерой навън, вълшебства не знам. Аз съм сам и съм просто човек. Ако някога ти сбуди враг и усети сълзи, знай, че някой е чак. Ако някога ти, ако някога ти, ако някога ти. Пак съм тук. Ако някога мечтите не стигаш, телефонът звъни, а никой не пика. Ако някога ти, ако някога ти, ако някога ти, ако някога ти вярваш на никой, аз съм тук за помни. Чудеса носим до тебе.